качество не се говори. То си личи. Ние сме J-Point Group. Място, на което идеите са в постоянно движение. Започват в умовете на нашите хора, минават през машините и стигат до финален продукт. Използваме най-модерните технологии, но те са само един инструмент. Мастилото и материалите не са достатъчни. За истински впечатляващите резултати са нужни креативност и прецизност. Нужни са хора. Шумни, любопитни, обсебени от детайла. Хора с различни профили и умения, обединени от това да създават продукти, които не просто стават, а впечатляват и благодарение на които J-Point Group не е просто печатница, а място с характер и енергия. Стани и ти един от нас.